От гилените съдове на първите заселници през каменно-медната епоха и печата върху дръжката на керамичната родоска амфора, в която траките са наливали виното, селището плавно е слизало в равнината. Нашествията на варварските племена отново връщат хората на хълма да са защитени. В българските земи нахлуват печенегите. В българската история името на Ловеч пръв споменава византийският хронист Йоан Скирица. Само Селте останал да си почине в Ловеч. Селте, един от главатарите на печенегите, остава да укрепи крепостта. Византийският император Исак I Комнин го прогонва от Ловеч. Век по-късно друг византийски император престоява 3 месеца през стените на града. Ловеч е недостъпен. Ловеч е градът, който спира византийците, дошли да усмирят непокорните българи. Исак II Ангел е принуден да подпише тук, пред крепостта, примирие с братята Асен и Петър. Това е началото на втората българска държава. А ловешкият болярин деспот Иван Александър 40 години е цар на България. Започва мирния живот на ловчани. Трудят се, почиват, изграждат си къщи от камък и кал, отглеждат децата си, ходят на църква. Защото най-ранната църква в крепостта е и най-голяма, купол на базилика с много рядък и интересен план. На Балканите има само 3 такива църкви – в Ловеч, в Константинопол и в Никея. Дълги години крепостта се съпротивлява. Дълги години войводата Станко сам воюва за свободата на родния град. Ловеч пада под турско робство. Ловеч има привилегии. Турците го наричат Алтън Ловеч. Стои име Осма чуми и тъй до днеска си остана, че някога ловешки моми са носили алтън гердани. Алтън красивите рели, зато и момците са отивали от техни стомни котли. Водата рано да напива.
град е цветущ. Къщите са красиви, стените са от борови дъски, има много каменни сараи. Именно от този цветущ град Дякон Алевски тръгва из страната, за да изпите най-здравата мрежа от поборнически комитети. Ловеч става столица на Българския централен революционен комитет. Не само защото е в центъра на Северна България, но и заради хората, готови да се посветят на борбата за освобождение. Земя, ти в робство си живяла, ала за своята свобода в такани люлки си държала най-преданите си чеда. С обич всички си кърмила, зато и твоите мъже стояли с еднаква сила и върху трон, и на мъже. Васил Левски изповяда идеи, мечти и представи за модела на ред и устройство на бъдеща свободна България. Чиста и свята република. Извик: Боже, избави България, поема пътя на безсмъртието. Днес, кога луна изгрява, над стратежи на ваш монар, легенди старни разправя с брашлян, посипан стар товар. И тъй до изгрева червен, що над Хисар лъчите пръска, град Ловеч, вече обновен, с мечта една живее дръска. Ловеч, аз до край ще те обичам и твой ще съм с тяло и душа. Прекланям се пред твоето величие. С теб ще съм навсякъде света.